Здравейте, казвам се Денис, приятел съм на Камен. Познавам го от 7 години. Запознанството ни идва от Университета по архитектура и строителство в София. Преди малко гледах клипчетата и публикациите, които са направени за Камен. Аз от самото начало активно, колкото мога, се опитвам да помогна на Камен и следя цялата ситуация. Наистина много хора са заснели клипчета за него, написали са публикации, дори стихотворения бяха написани. Да, много хора са казали много верни неща за Камен, че е много борбен, че е с несломим дух, че е много умен, талантлив. Да, това всичко е вярно. Аз искам просто да погледна на нещата от друга гледна точка и затова реших спонтанно да заснема това клипче и да обясня моята гледна точка към цялата ситуация, какво изпитах аз, като научих за първи път, че Камен има такава болест. Когато го научих за първи път, наистина около 15 дена бях много афектиран от всичко и 15 дена нямах желание за абсолютно нищо. Нито да работя, нито да ходя в университета и абсолютно за нищо. Ситуацията е много деликатна, защото аз, откакто познавам Камен и откакто така станахме по-близки приятели, знам, че баща му е починал още когато той е бил в гимназията. И той от тогава осъзнал, че наистина живота е несправедлив и е тежък и той трябва да се бори с него. Спомням си, че от първи курс повечето се чудяхме къде да се напием, къде да излезем и как да се веселим, а той не беше такъв. Той наистина се търсеше работа или занимаваше се все с някакви дейности, само и само за да направи нещо или да спечели някой друг лев. От самото начало наистина е бил борбен и се е борил с живота. Никога не съм го чувал да се оплаква или нещо такова. Знам, че понякога е работил на 2-3 места, издържаше и сестра си. Наистина се бореше с живота. Това е, което мога да кажа за него. И като си представям цялата ситуация, че тръгваш, да не кажем от нулата, а от минус няколко си, и се изкачваш тия стъпала лека по лека, бориш се, мъчиш се да направиш нещо, трудиш се денем и нощем и точно постигаш нещо и си викаш да, направих го и преди да му се зарадваш, ти се случва нещо такова. И наистина, ако сме в една нормална държава, нещата няма да са такива. Държавата ще се намеси, ще се средства, ще се направи нещо, но за съжаление обстоятелствата са такива. Какво правим ние? Може ли да направим живота по-справедлив? Аз съм сигурен, че всички, които гледат това клипче, живота е бил несправедлив към тях. Убеден съм. Към всички е бил. Аз не твърдя, че живота трябва да бъде справедлив. Просто аз искам да направим живота на Камен малко по-справедлив. Наистина, понякога малките неща помагат и един СМС, който ще пуснете сега, може много да помогне. Ако се мобилизират повече хора и ако повече хора пуснат по един СМС, наистина нещата могат да се променят. Днеска научихме, че един е дарил 30 000 лева, което е нещо страхотно. Наистина аз много се радвам, че в България има такива хора и са съпричастни на такива случаи, какъвто и на Камен. Просто исках да обясня как аз виждам нещата и аз наистина много при сърце приех борбата на Камен. Той сега е в Мексико, там се лекува. Искам да му кажа, че сме с него и до края ще се борим с него, докато той оздравее. И аз вярвам, че той ще оздравее. Благодаря ви.